Господин Сомлев, ако в момента бяхте на място на кмета Славчо Атанасов, щехте ли да забраните на чешкия творец да стъпва на територията на Пловдив? Всяка забрана за мен е неприемлива. Така че по съвсем друг начин трябваше да се реагира на тази турска тоалетна, а не с забрани. Твърдо мога да кажа, че не, тъй като не това е пътя да се спре едно изкуство. Може би този, който го е направил, не е имал такива цели да обиди България и българския народ. И затова мисля, че не би трябвало да се забранява. Вижте, ние живеем в една демократична държава и в края на краищата трябва да приемаме предизвикателствата такива каквито са. Защото ако обърнем въпроса по друг начин, да нима България ни беше 50 години руска тоалетна, или ни беше в миналия мандат комунистическа тоалетна, или ни беше турска тоалетна България. Защо тогава в момента си води такава остра кампания на цяла България, възмутена от кражбите на тройната коалиция, които станаха подлога и превърнаха държавата в тоалетна. Така че на изкуството трябва да се гледа по по-особен начин, а не да се възприема първично. Аз лично не бих спрял един творец, дори той по някакъв начин да ни е накърнил достоинството ни, но е показал реално, че дълги години България действително беше една тоалетна. България не е станала европейски хол или спалня, или дори тераса. Интересно е как ние ще реагираме като българи спрямо това изкуство в кавички, което беше представил този човек, този творец. Щях да му задам сериозни въпроси. Идвал ли е в България? Познава ли българския народ, българската история, българската култура, българския политически живот? През какви времена е минала тази държава и как е оцеляла? Какво е дала тя на Европа и на света? Тоест бихте провели един разговор с него и бихте го допуснали? Разговор е нещо спокойно. Бих провел една сериозна дискусия. Не бих бягал от срещата си с него или среща на обществеността, българската общественост с този човек.